Аз съм Калоян Илиев, управител на UR, семейен бизнес за търговия с лицензни детски стоки. Откакто открихме първия си магазин в столичния Сердика център, за мен е истинско предизвикателство да популяризирам нашата локация. Ето защо използвам съвременни технологии за комуникация с нашите клиенти. Добавих в нашия бизнес профил в Google нова локация за нашия магазин. Така, с помощта на NFC картата Revioly, аз ежедневно събирам отзиви от клиентите в нашия магазин. Защо това е толкова важно за нас? Първо, защото повишава доверието на клиентите към магазина, към бизнеса и към стоките, които се продават от него. И от друга страна, магазина ни се появява в локалните резултати от Google търсене по релевантни за нас ключови думи. Ето и няколко съвета към собственици на бизнес, които искат да използват NFC карта. Поставете NFC картата на касова зона, така че да е близо до клиентите, които плащат с банкови карти или с мобилните си телефони. Активно канете вашите доволни клиенти от магазина да оставят отзиви, защото картата няма да го направи вместо вас. Канете ги да оставят освен звездички, кратък текст, в който да личи емоция с много препинателни знаци, много емотикони и разбира се, снимки от магазина. Само такъв тип отзиви биха донесли истински смисъл на бизнеса, който управлява дадения обект. Послушайте ме, направете го.